Цвети, ти си първата, къде почнеш такова нещо в селото. Сега ще помисля, че нещо... Не трябва да почнете да дърпа. Да, като почне да я дърпа, тогава пуска. Само да не те... Според мен е готово това. Да не те дигне, Цвети. Пускай. Ето всички тръгват наляво. Ай, Цвети, внимавай, бе! Фак! Това так да на... Фак, това как лети, бе, мамка му. Цвети, кой го е, бе? Ще го запалите, бе! Ще запалите! Фак, как се чудиш, бе? Къде отиде, бе? Всички търсят запалка. Една запалка ли има? Бащай! Това е луната. Даниел! Да не се запали. Аз ще го запалите. Дай да не ти запаля косата. Това е бахо, майка.